Здравейте! Много специален поздрав специално за моя брат Краси и за неговата половинка. Обичам ви! Тази песен е за вас. Знаеш ли кога за първи път аз разбрах, че ти не си като другите жени? Помниш ли какво ми подари в деня на любовта, в който нямахме пари? В този ден аз за първи път се разплаках от любов. В този ден аз разбрах едно: искам те за цял живот. На ръката нося и до днес тънкия червен конец, който ти ми върза да ме пази. Най-красивия любовен жест, който някога жена в живота ми за мен е правила.